Сега каня в нашето студио господин Кристиан Вигенин, депутат в сегашния парламент от БСП, също така бивш външен министър. Господин Вигенин, заповядайте. Въпреки че чухме коментара на господин Обама, все пак първо искам да започнем с, може би, най-важната тема от българска страна, а именно блокадите по българо-гръцката граница, които продължават и към момента и които определено внасят едно доста голямо напрежение. Как мислите вие, че реагира българската държава и, разбира се, ако вие бяхте на място на господин Митов, как щяхте да отреагирате? Не мисля, че е въпрос в такава степен на Министерство на външните работи на този етап вече. Мисля, че първите стъпки бяха правилни. Смятам обаче, че като цяло българското правителство, българската държава се забавиха с поставянето на този въпрос достатъчно остро, не толкова пред европейските институции, а в двустранен диалог с гръцката страна. Струва ми се обаче, че ситуацията е по-неконтролируема в момента, отколкото беше през 2010, когато имахме отново подобно блокиране на границите. Аз и миналата седмица коментирах, че според мен тук трябва да се ангажират малко повече и работодателските организации, синдикатите българските, защото от другата страна това са определени браншове, които създават тези проблеми по пресичането на границите. Те предизвикват сериозни загуби за България, за българския бизнес, за българските превозвачи, не само, но основно. И трябва да стане ясно, че едва ли това целят все пак гръцките протестиращи. Ще ми кажете за конкретните стъпки, които според вас могат от тук насетне да се предприемат, защото подобни конфликти със сигурност може да очакваме и в бъдеще. Но нека сега да чуем министър Московски, който е при нашия репортер Иван Иванов за ситуацията към момента на кулата. Иване, чуваме ли се? Здравей! Да, Влади, прекрасно. Добър вечер. Намираме се на кулата. Около нас е пълно с превозвачи, с шофьори, които вече един месец са блокирани тук на границата. До мен е министър Московски, който преди малко получи отговор от гръцка страна. Министър Московски, какъв беше той? На нашите искания, обобщените искания на всички превозвачи от българска страна бяха да се 100% се дигне блокадата, включително да се изтеглят селскостопанската техника, която е от другата страна на бариерата, и да се активира тяхната полиция, така че да бъдат блокирани под начин, по който вече да не позволява възпрепятстване на преминаването. И двете искания не бяха приети. Предложи се от гръцка страна отново за няколко часа да се отвори границата, да премине, след това пак да се затваря. Разговарях с нашите превозвачи, попитах ги, никой от тях не е съгласен, така че вече границата е блокирана и от българска страна. Тоест те са искали вариант от миналата седмица, оговорката, която те всъщност не спазиха. Те не я спазиха тази оговорка и не знам защо искат пак същата. И сега какво? И сега границата е блокирана и от двете страни, и от българска, и от гръцка, колкото издържи. Игра на нерви, политика. И ще видим на какви нерви е играта. Те от българска страна 20 км колона, вътре 2/3 от камионите са европейски, смисъл австрийски, чешки, словашки, полски, румънски. Предполагам, че вече като поседат по няколко дена и техните шофьори тук, ще се опитат да се свържат със своите правителства и надявам се вече тогава въпросът да намери решение, след като цяла Европа не може да се справи с 100 полупияни фермера от гръцка страна. Явно това ще е положението. Добре, благодаря ви. Влади, това е, което се случва. Много ти благодаря за... Продължава блокадата както от гръцка страна, така и от българска страна. Много ти благодаря. Иван Иванов с ексклузивно интервю на министър Московски специално за България ОНЕР. Сякаш нищо не може да се направи, така ли е? В края на краищата това преди всичко отговорност на гръцката страна. Естествено, ние едва ли бихме искали полицията със сила да разчисти протестиращите. Има ли такъв вариант? Аз не виждам в момента поне друг вариант, ако искаме да се случи сега и веднага.
Но, привърженик ли сте на нещо подобно? Не мисля, защото в края на краища пък тези хора имат своите основания да протестират. Въпросът тези е, че трябва да се намери... 100 пияни фермера, както господин Московски. Струва ми се, че се касае за по-сериозен протест, но така или иначе, наистина ситуацията е много неприятна. Аз смятам, че трябва да се използва сега тази ситуация като повод да се помисли внимателно за възможните механизми за компенсация. Те могат да имат и национален характер, но можем да направим и своите предложения към Европейската комисия, да се помисли за подобен тип механизми за компенсация в такива случаи, защото точно такива в момента няма. Разбира се, могат да се търсят други различни варианти, компенсаторни, но така или иначе механизъм за компенсация при такива случаи няма. Но другото, което е съвсем реалистично и може да се направи, е Министерство на транспорта. Смятам, че заедно с Министерство на икономиката, което не бива да отсъства от целия този дебат, впрочем, да направят вероятно един щаб или да създадат екип, който да помогне на фирмите, които търпят загуби, реално да ги регистрират и след това да помогнат на тези фирми да съдят гръцката държава за компенсации за причинени щети. Това е нещо, което смятам, че е реалистично. То няма да се случи веднага, но рано или късно мисля, че справедливостта трябва да възтържествува. А и както споделих преди включването на министър Московски, такива казуси почти сигурно ще имаме и в бъдеще. Да ви отправя към темата, свързана с геополитическото напрежение, което определено се нажижава все повече, а именно пряката намеса на Русия в Сирия, обтягането на отношенията с Турция. Каква е вашата личен прочит на ситуацията и как мислите, че може да се излезе от тази патова ситуация и през призмата на бъдещите потоци от бежанци, които неминуемо се генерират от едни подобни действия? Ние, разсъждавайки над това, което предстои през тази година, неизбежно ще имаме като държава два проблема. Един е напрежението между Русия и Турция, което при всички случаи има своите най-често не преки, но може да има и преки последствия за нашата страна, доколкото ние сме съседни и на двете страни на практика, през Черно море с Русия, директно с Турция. А други елемент е именно бежанския поток, който в един момент може да се окаже пренасочен. Трябва ли България да стъпи или по-скоро да удари на масата, така да се каже, с позиция от гледна точка на... Знаете и вие, като външен министър, поехте негативите, свързани с този казус, който и с господин Симеонов коментирахме, именно за русофили, русофоби и НАТО, Русия по тази линия, които определено имат политическо изражение. Ние при всички случаи трябва да се фокусираме върху това къде и какъв е националният интерес. И мисля, че тук... Какъв е националният интерес в тази ситуация? Националният интерес е ние в тази ситуация на нарастващо напрежение около нас да не създаваме допълнителни предпоставки, то да ни се отразява. Второ, да бъдем достатъчно активни в форматите, в които участваме с право на глас, като Европейския съюз, НАТО, където да поставяме нашите теми, нашите въпроси. По въпрос за бежанците, който споменахме, например, мисля, че правителството може да има подкрепата и на опозицията по начина, по който поставиха въпросите в последните седмици, месеци. Самия премиер подчерта, че едно от добрите неща, направено от правителството на Орешарски, когато беше първата вълна, която тръгна към и през България, едно от положителни неща е политиката, която сме възприели тогава и тя на практика се следва от сегашното правителство, но разбира се, това, което трябва да направим е да се довърши максимално бързо преградното съоръжение по границата между България и Турция. То е затварянето на България на българските граници като външна на Европейския съюз. Това не означава затваряне, това означава затваряне възможността всеки да минава от всякъде така, както намери за добре. Ние не затваряме границата, насочваме потока към официалните контролно-пропускателни пунктове, където може да се осъществява реален контрол. И мисля, че това е идеята, която се опитва да лансира и премиера. Но заедно с това ние ще подкрепим предложението армията, българската армия, да може да участва в охраната на границата. Предстоят такива законодателни промени буквално в следващите дни. А като говорим за ситуацията в Сирия, там трудно бихме могли да играем съществена роля, но поне имаше някои положителни опити. Как ще коментирате президента Обама, който споделя, че намесата на Русия
вреди. И именно вреди за създаването и по-скоро за разрешаването на конфликта, а оттам, разбира се, и на беженския казус, който е актуален за цяла Европа. Не бих коментирал изказвания на чужди лидери, защото пък в края на краищата основните вълни на бежанци се реализираха преди Русия да се намеси в този конфликт. Факт е, че колкото по-интензивна е войната, толкова повече хората няма да свързват бъдещето си с местата, в които са родени и живеят. Естествено, че се генерират такива потоци, но те не са от мащаба, от който се генерираха в предишни месеци. При всички случаи обаче, аз неведнъж съм го подчертал и това е позиция на нашата партия, че не може да има решение на този конфликт, ако основните играчи не могат да седнат на една маса и да се разберат за политическия преход, за следващите стъпки, какво следва след края на Ислямска държава, която така или иначе вярвам, че ще бъде ликвидирана, но последиците ще останат и че да сме наясно, че военното решение е само първа стъпка. Оттам нататък една буквално разрушена страна трябва да бъде изградена отново и хората да видят смисъл да се върнат от местата, където са в момента. Мрачни прогнози, особено от икономическа гледна точка, тези земи там определено ще се възстановяват много години. В буквално по-малко от 2 минутки няма как да не ви попитам за българската политическа сцена и БСП като политическа формация. Вие като, въпреки че имате доста сериозен опит, все пак сте от младите лица в БСП. Как виждате вие партията след третия човек, който реално се отделя от партията? Той разбира се, вече не е част от партията, но в крайна сметка господин Кадиев беше дълго време част от БСП, сега с нова формация. Как вие виждате разместването на пластовете в ляво и притеснява ли ви? Аз първо не остана с впечатление, че господин Кадиев създава ляв проект. Той самия каза, че не е нито ляв, нито десен. Ето от БСП чуваме подобни, нали, че няма ляво, няма дясно, има правилно и грешно. БСП мисля, че не бихте могли точно от нас да го чуете, но в край на края ще пожелаваме успех на всички, които искат да се пробват в политиката. До този момент видяхме, че нито един от тези проекти не получи съществено развитие. Готова ли е БСП? От нас зависи като партия обаче да преодолеем наслагванията, конфликтите, проблемите, особено от последните година-две, да се опитаме да бъдем не просто по-ясни в позициите си, но да бъдем по-интересни, по-модерни, ще може ли да го постигнете младите хора да се идентифицират с нас? За предсрочни парламентарни? Мобилизирана ли е? БСП, вижте, всяка партия трябва да е готова за такава ситуация. Сега никой не може да каже, че е изцяло готов за такива избори, но ние се опитваме сега и в рамките на подготовката за Конгреса да стегнем структурите, да актуализираме посланията, да водим една по-активна опозиционна политика. Много е важно от тук нататък обаче, освен критиката към управлението, тъй като цикълът като че ли много бързо преминава. Аз не очаквам това правителство да изкара пълния си мандат. Това означава, че освен с критиките на това, което правителството прави зле, а т.е. ежедневно дава поводи за това, трябва все по-активно да представяме и нашата управленска алтернатива. Така че конгреса, който предстои в началото на май, ще бъде според мен преломния момент, в който БСП ще преодолява това, за което споменаваме, и ще излезе с много ясни послания към хората. Вече от всички нас зависи да стигнат до тях. Да издадете вътрешна информация за евентуално бъдещ лидер на БСП? Сега започват номинациите. Аз съм сигурен, че ще има... Готов ли сте за едно подобно място? Мисля, че трябва да се преценява ситуацията внимателно. Мисля, че ще има не един и двама достойни кандидати. Нека Конгреса прецени кой в край на краища ще бъде лидера, но ние не сме лидерска партия, никога не сме били. За БСП е важен екипа, а вярвам, че ще можем да направим силен екип. Това смятам, че